Няма изкрит все още. Дачо се малко се снеми, че си дворете. Чакай, чакай! Пак. Идва! Давайте, сериозно. Не така, ей! Тихо! Шут! Играй! Не ги гони! Не ги гони! Остави го да играе, той си знае работа. Ще би, стой там! Идва! Тихо, бе, мълчи! Играйте спокойно, момче! Връщай! Тиши, браво, назаде може, назаде! Ей, шпагат тук! Иване, взе! Браво! Пас, сега включи, може ли? Пас! Браво! Пас, вижте! Подавайте, бе! Браво! Шифление, спокойно! Ти си първа, взимай! Не се дърпа, бе! Откривай се, иди стой до човека, бе! Открий се, бе, момче, открий се, бе! Шут! Браво! Пас, спокойно! Пас! Давай! Отзад! Фърли! Иска си на пас! Откривай! Отзаде може да. Идва! Разигравай! Идва, пас! Давай, бе, човек, бе! Дай ми! Иди му помагай, нали? Анчо! Няма ужиш! Смени! 10 пъти го направи по-на!
Браво, Ванка, браво! Играй! Какво стана? Нищо няма, бе, Тева. Борба за топката, бе. Съдята! Ванка, върни! Връщай, връщай! Няма да стоиш там отпред, връщай! Спокойно, не бързай. Сам! Пак. Някой да го покри! Тук седете, стойте! Браво. Добре, момче. Стой, не бързай. Не там! Тя тия момчета не подават тук въобще, бе. Той така не става тази работа. Даскале, не там, тук! Обърнете се, обърнете се. Какво си гледате местата? Няма нищо. Няма слуша отпред, се прибираш. Ти какво правиш там? Ти яде някой да се прибираш? Прибирам, бе. Зад тебе, Данчо, зад тебе. Добре, бе. Данчо, зад тебе. Махай! Нали ли си? Отзад един! Няма въобще да му се мислиш. Все ще влезе. Браво! Не всички! Али, кой ще го пресреща там да ни би? Сам, спокойно, не бързай. Не всички напред! Идва! Пазвай, човек, къде са, няма да задържите, бе. Играй! Даскал, връщай! Сам, спокойно. Тук един... Ева на тъче, Даскал, ева. Добре. Дай ме. Не изпадай тук сам! Връщай назад! Взимай. Ляво! Тук зад вас! Момчета, не ги оставите зад вас! Спокойно. Скача! Момчета, стоите статични! Thank you! Момчета, отзад кривата, стоите статични! Идва! Аз момчета, пас! Данчо, по-активно, Данчо! По-активно, Данчо! Не го оставаш! Право, Златане! Браво! Отзад ги спускате! Данчо, по-активно до човек, Данчо. Тук го чакай в тази твоята зона. Дръжте човека! Ясно! На скорост! Зад вас е вече! Златане, мини си на местото, Златане! Мини си на местото, не оставяй хора зад теб! Тука! Данчо! Слушайте! Слушайте малко! Данчо! Тези час малко! Слушайте малко! Да го покрият човека! Няма нищо. Дай му път! Оставите човек! Значи, Много хора говорят, бе, им трябва да прикрят. обърна ли се вече изгубена работа? Трябва да се подстрекавате само, не да се карате, бе. Ма разбира се, бе, той няма такива, чакай сега, той ти убива желанието за игра. Играй си спокойно. Заедно си играйте. Браво, удар! Браво! Аз се държи точно, няма никакво.
Браво, браво. Всичко е наред, спокойно. Добре играят момчета. Добре играят. Идва! Само, че е малко лъжат по. Вано, сте! Добър удар. Те ще се изменят. Те нямат това. По-често смени тук и ще се оправят. Ай, момчета, малко мобилизирайте се. Вържете някакви паси, хайде. Ай, право. Тежка мърда, тежко. Не става, не е скрити паси, без скрити. Скачай му веднага, скачай. С него ще би. Златко, за тебе, Златко. Момчета, фанаха, бе. Чакайте, бе, по-спокойно, бе, какви са тия? Срещу го в центъра да не е влияе, майка. За какво центъра никой не го? Това е много нервно, момче, това. Дръпни се назад. Бог, да бил център. През човек пас не трябва да се прави. Ще забравя вече. Напълнява. Вашето. Не, добре гледам. Просто някои неща се изчистват. Се оправя. Търси гол, продължавай търси. Приберете, бе. Център, иски да не изходите от процент. Да, бе, хора. Айде, играй! Малче играй добре. Малче добре играй. Десятка, действително много добре играй. Добре играй. Пас. Пас на човек. На човек идва. Браво. Пас! Точно да го подайте топа. Точно да го подайте. Жълт картон. Yellow card. Ред карт. Иска за там. Точно така. Спокойно, има време, ето. Айде, кой ще открие? Точно така, браво. Кой ще открие? Браво! Давай, Ване, зия, Ванчо, айде. Натискай го там, натискай. Браво! Айде, играй так! Давай, тръгни. По-добър сега няма сега. Айде, играй! Давай, играйте, бе, хора. Айде, като си готов тук! Тишо, идвай! Давай. Не, като и у нас топката. Ванчо, ще я вземеш, дай. Добре, Ванка, няма нищо, айде покрий, дясно покрий. Айде така, точно така. Не двамата! Ето това е, загубиха. Браво! Айде, откривай му се. Браво, пас! Играй! Пас! Точно така. Айде, Тишо, пусти сега му. It's alright. Тишо! Човека тука. Десятчета ми добре е пипа. Давай! Данчо, спокойно, Данчо. Тръгвай, Данчо.
Тръгвай, Данчо, браво, Данчо. Пас сега. Сам да Удар, става. Данчо, браво, Данчо. Браво, Данчо. Добре, Данчо, добре. Айде, удар! Добре, Данка. Нищо, нищо. Айде, играй. Не се пускай! Айде, Данчо. Двама сте. Айде, момчета. Чакай, Данчо, чакай. Данчо! Айде сега, Дака, тръгвай, Дака. Добре, Данчо, добре. Айде, Дака, пас. Браво, Дака. Браво, че. Много добре.